картина. Но като има вода, я се казва синичка, като басейнчета, много красиво това се изглежда. Но сега няма вода. Че си вода, но че вода. Откъде иначе идва това? От басейна на кафедра, там че. Някъде има тази вода? Тези руини тук какво са, бани ли са били? Сега.